Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Житената питка. Разровила баба огнището с кришом, извадила питката и я потулила някъде. Ваньо и Кунето претършуваха кътовете, пъхаха главичките си под леглото, ровиха се в долапа, гледаха повторно в пещта. Няма я. Бабо, дай ни питката, бабо, замоли се Ваньо. Бабки, молим ти се, дай ни я. Изправи се пред нея сестричето му. Шшш! Мирувайте, че видите ли хурката? Сопна се баба им. Бабичко, много сме гладни, ба! С нажален глас пееше Кунето. Я зепни да видя. Пуста баба, все не вярва. Кунето разтвори като рибка малката си устица. Пъй, че огладняло момичето ми, рече бабата. Ами сега? Почакайте още малко да се върне от гората тетю ви с шейната. Де питката, ба, дръпна сукмана Иваню и я погледна с очи, от които се гласяха да паднат 2 сълзи. Дея, отиди да си обиколи нивката. Не я ли видяхте кога изкокна? Ея там, тича по пътя. Подир нея куцука черню и джавка. Ваню и Кунето залепиха очи на изпотения прозорец и видяха широкия, белия път. Нападал от небето сняг един човешки бой. Затрупал дърветата, затрупал малките каштурки, затрупал гората. Студено и страшно е по полето. Големи постали вълци сноват по партината, гледат към село, където пушат комините, точат си зъбите и ръмжат. Никой не смее да ходи там. А тя, нищо и никаква питка, излязла от огъня с гореща глава, отърсила от гърба си въглените и се търкунала. Хайде! Отива да си обиколи нивката. Бабо! Обърна се умислен Ваньо. Ей! Право ще кажеш, вярно ли е? Кое? Оно и дето ни го разправи с нощи, че уж питката ходила да си обикаля нивката. Вярно е, чедо. Баба никога не лъже. Ами, далеч ли е нивката? Много е далеч. Чак до голямата гора, че зад нея, показа с пръст Кунето. Там. 2 деца пак опряха очи на прозореца. Пада ситен сняг. Сипе, сипе, затрупва къщите. Те пъшкат под дебелия юрган и дъхът им едва излиза през комините. Мудно крета по пътя една биволска шейна, накамарена с дърва. Преваля зад моста и чезне зад снега. Бабо, хайде пак да ни разправиш за питката, обърнаха се 2 замислени руси глави към очилатата бабичка. Какво да ви разправям? Нали с нощи ви разправих? Още един път искаме. Хубаво, слушайте. Тя, питката, започна баба им, като излязла от огъня, озърнала се, смъкнала от гърба си въглените и полека се промъкнала през открехнатата врата. Плюла си на петите и ударила на бяг. Подир нея се втурнал черню. Гонил я до моста, но не я достигнал, защото летяла напреде му като заек. Щом разбрал, че няма да я стигне, черню лавнал 2-3 пъти подир оня духа и се върнал. Минала питката през равното поле, навлязла в гората. Тък му влязла в гората и насреща й, насред пътя от невиделица, изскочил вълк. Ей такъв! 3 дни нищичко не хапнал. Облещил се, тропнал с крак. Стой, питки житена! Както съм прегладнял, наведнъж ще те лапна,
ама ме е страх да не се задавя. Не дей, Вълчо, брат да ми си. Ще се задавиш. Много съм корава. Почакай ме тук, додето се върна. Мене баба ми е заръчала нивката да се обиколя, където съм се родила, че да стана мека и сладка. Сега не съм за ядене. Много съм гореща. Излъгал се глупавият вълк. Хванал Вяра. Клекнал на пътя. Чака, чака, а студеният вятър брули ушите му. Питката хукнала. Бре нагоре, бре надоле, между старите дървета, право на нивата. Гледа голяма широка нива. Насред нивата круша самосянка, стои като самодива в бяла премяна. А под синора кладенчето замръзнало. Навела се за червената от студ питка и попитала. Тук ли е житцето? Тук съм, рекло то с тъничко гласче като на пчелица. Ами будно ли е или спи? Будно е. Трае си на топло, под снега. Завило се през глава с бяла черга. Едвам диша. В гората било много страшно. Нивата е сред самата гора. Бочел лудия вятър, дърветата плачели, а житцето се затоплило, нищичко не ще да знае. Гладно ли е? Попитала го питката. Не е. А тогас нека мирува, че напролет, когато се стопи белият снежен юрган и славейте запеят край нивата, стръкчетата му да израснат високо, едър клас да завържат. Ще напълнят житницата догоре. Нека знаят малките стръкчета. Всичките ще станат питки. Засмяло се тихо под снега житцето. Уж го лъжела питката. Как може то да стане питка? Глупавичко е, защото е много мъничко, само на 2 месеца. Тръгнала си питката назад. Свършила си работата, иди си у дома. Не минала през гората, ами заобиколила по долината, през ливадето, поела дълбокия път. Иди си. Ами вълкът, бабо? Вълкът клекнал сред гората, чака и трака с зъби, а студеният вятър брули ушите му. Пустата питка, колко е хитрушка! Вратникът скръцна. В двора влязоха шейни. Ваньо, тичай, шейната! Иди си, тетю, какъв е побелял! Хайде, куне, налей топла вода в менчето, да си умие баща ти ръцете, защото цял ден е мръзнал. Пак аз ще отида в малката къща, да видя дошла ли си е питката.